Не бе, отстрани казах, че не е то. Че уни бяха уния от стъкла високо. А що тук се виждат хората, Ники? Е, отсреща се виждат хората. Значи има отрещи на карта. Аха. Добре, че тук има спали. Спали сте Марина? Не съм. Не има от леглата мица? О, няма съм лично, не е всичко хората. Косинурки имат тази, се навижда и ги те се роват у песъка.